Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в Mother Simulator. Добре дошли в Mother Simulator, най-популярното TV шоу за семейството. В него ще трябва да преминете от серии трудни изпитания, за да докажете, че сте най-добрата майка на планетата. Ще трябва да се грижите за очарователното детенце робот. Всяко изпитание трябва да се постарате да го минете по възможно най-бързия начин. Колкото по-малко грешки правим, толкова по-висок ще бъде и нашия рейтинг. Време е да изберем нашето предизвикателство. О, не! Първото предизвикателство е да посетим бебето. Добре дошли и на първото изпитание за най-добра майка. Аз ще ви докажа, че съм добър баща майка. Wait, what? Баща майка? Така, първото нещо, което трябва да направим е... Пред нас е бебето, трябва да го достигнем и да прочетем неговите инструкции, яма баба. Добре, започваме. Бебето иска биберона. Ела тук, ела бебе, лягай тук. Къде има биберона? Тук. Не. По принцип играта може да си играе с виртуална реалност, но с клавиатура ще бъде къде-къде по-лесно. Няма биберона. Демит. Опа, движа се назад. Къде си скрил биберона, тей? Палаво детенце. Оле-ле. Биба, тук ли си я пуснал, бе? Няма я тук. Лошо бебе. Трябва да... Разхвърлям цялата къща, за да ти намеря... О! Бибероната! Идвай тук! Лапай, деденце, лапай! Минус 10! Чакай, какво? Казах ти! Лапай! Ръви тогава! Може би трябваше да я измия преди това. Чакай, стой! Стой! Миничко, стой! Спокойно! Така, чай да измием сега. Иха! Искаш ли да ти я намажа с нещо, а? Май я измих и аз сега да видим. Ако не ти хареса, ще ядеш много бой. Йее! Бебето я хареса! Уху! О, не, нашето бебе се е напикало. Какво ще правя сега? Слушай сега, малък палавник. Първо свалям ти гащите, след това ти ги давам да си ги душиш. Не, базикам те. Къде да ги хвърля? А, така се хвърля. Добре, стой. Стой. А, да видиш дали е хубаво, нека ти смърди тук. О, имаме спрей. Така, чакай сега. Това спрей ли е, пудра ли е? А така, чакайте да го другираме. О, дишай бяло. Хайде, моето момче. А така, вече започва да обръща поглед. Взимаме едно памперче. Слагаме на нашето скъпоценно дете. Взимаме тази миризма. И сме готови. Хей, пичове, съжалявам, че прекъсвам това видео, но се нуждая от вашата помощ. Искам да помоля всички хора, които имат Twitter, да влязат и да твитнат следното нещо, хаштаг ShadowArmy, unban him, Twitch name, ShadowHex и да тагнат Twitch support-а и Twitch. Това ще го напиша долу в писанието, ако не може да го напишете точно същото, понеже видях, че когато злепоставят Twitch, те отблокират дадените хора, така че смятам, ако направим някакъв масов спам, това може да помогне. Освен това ще сложа линк към Reddit поста, който съм направил за моята история и това как съм бил банът, и който има Reddit ще го помоля да даде едно палче, или който няма, просто да влезе, за да се отчете едно вилче, за да може историята да стане по-популярна. Защото реално е така, но вие нямате никаква вина, защото вие просто сте събвали, просто сте ми давали битове и това по никакъв начин не ви прави виновни. Но това е и самата причина, поради която съм банът, затова така съм го написал и се надявам Twitch да разберат. О, не, сега пак трябва и да го храня с мляко, ама с какво ли мляко да го нахраня? Да нахраним нашето бебе! Бързо, в кухнята! Тук имаме прах за пране! Добре, шишенце, което е много мръсно. Пускаме водата. Да го измием. Бързо. Готови сме. Сега. Да му сложим прах за пране. Обърнах го. Ама, мисля, че сложих. Така. Да сложа малко и насам. Оле-ле. Стана малко врява тука. Добре. Опа. А, така. Дано си изгориш, дано. Взимам това. Не! И млякото ми! Не! Къде ми отираш шишенцето? О, не! Хвана краста! Бързо наново! Така, ще успея! Готови сме! Оставям от тази страна, не падай! Последно нещо! Ху! Мимем убивата! Слагам
вземам. Хайде, цок цок. Харесва ли ти? Кажи ми, че ти харесва. Йес, хареса го. О, иска биберона. Ах ти, ненаситно малко същество. Отрови ми живота. Бързо, бързо. Лап. И друго, какво искаш? Нищо. О, не. Следващото нещо, което трябва да направя е да се грижа както за бебето, така и за себе си. Оу. Сега ще бъде най-трудната мисия ever. Бибероната! Бързо! О, не! Нова къща! Девид! Не! О, добре! Чакай! Пусни! Ми! Лелям, аз много бързо гладнявам! Така, какво искаш? Не, стой тука и... Сядай, бе! Шкембе! Гладен съм. Иска и то да яде. Какво да ям? Не, няма да ям това. Това е гадно. Саламче. Хляб. А така, малко му хлясал. Няма значение. Мием шишето. Къде му оставих триците на това чудо? Ела. Слагам. Пускам. Бързо. Пълним с вода. Оставям. Чайте да не го бутна. Мием. Имаме още минута някъде. Бързо. Пи, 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 пи. Сега ли ще таковаш? Ще си пълниш гащите. Я да видим. Леле, къде го хвърли? Ах ти разбойник малък. Биберона. Къде ти е бибероната, бе? Някъде тук беше. О, демит. Къде има биберона? Който тук има. Така, мием. Да ня е сдъвкал предната. Стой, не падай. А така, малко сладкиши. Чакайте, че и аз трябва да ям. Изпотих се. Какво ще направи сега? И това ли ще изядеш? Леле, къде я хвърли? Памперсчето. Пум! Фу! Кво искаш още, бе? В кофата. Ето, в кофата. Ла, смърди. Чакай, ще напудря спокойно. Ето, диши още от този райски въздух. Така, друг памперс ли искаш? Ето. Минах го! Следващата мисия е да хвърляме бебешки памперси. Добре, готови ли не? Те памперсите вече изпопадаха. Имаме 30 секунди, само 30 секунди. Най-лесното. О, получаваме бонус секунди. Значи трябва да се целя в по-далечният. Нали така? За повече секунди. Чакайте да си натрупа малко време тук. Това беше голям провал. Така, по 10 секунди за близкото. А там колко ще получа? Я да видим. Не мога да го оцеля. Ха! Това е излез отвътре! Темита ми тук. 17. Там ще бъде доста повече, значи. Гадни памперси, пак не сте на топки, бе. Това влиза и излиза, дразни ме. 27. Ами там? Я да видим. 40! Мале! Хоп! И за много малко. Ще вкарам ли в последното? Удари го. Я пак. Това е забавно. Не. Остават ми само още 4 коша. По-високо. Хоп! Аз съм Господ! Най-добрата майка! Това не го вкарах. Добре, дайте тук просто да ги вкараме вече. Така или иначе, стигнах моята цел. Най-далечният кош. И... бум! Готови сме. Хора, това ще бъде всичко това видео, понеже не знам колко са нивата и не искам да ги минавам само за един клип. Ако искате да гледате, възможно най-скоро част 2 на най-добрата майка. Харесайте този клип, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк на всичките ми социални мрежи долу в описанието и бричи някъде. Бай-бай!